Сред атракциите на феста бе трабанта лимузина, собственост на Цветан Найденов от София. Той е направил немският автомобил с дължина 4 метра и 70 сантиметра. След бас с шефа си се е случило това. Спазени са обаче всички изисквания за сигурността. Това, което мога да го кажа така, нали, в най-груб вид, оригинално колата е с 4 греди. Говориме най-грубо. В момента са 16. 4 пъти са увеличени. Така че смятам, че това не е никак малко. Отделно е направена, нали, една най-така постно казано скара, която скара съм сигурен, че дава много по-голяма стабилност на колата. Отделно, за да мога да ви убеда в качеството на возенето сега, само трябва да се повозите. Иначе, като се качите, ако сте се возили, нали, на Трабант до сега и се качите на операта, в никакъв случай няма да може да кажете да, това е Трабант. Повече ли се грижите за нея, отколкото за любимата ви? Задавате ми много лош въпрос. Опитвам се да отделя внимание на семейството си, но все пак имам доста коли, докато погледна всяка една, честно казано, за семейството остава по-малко време. Колко трабанта имате? Казвате много коли. 15. Плюс Варбург, Робур, Баркас, Фрамо. Неизлечимо болен на тема Трабант е станал и Филип Ганчев от Горна Оряховица. Фен на Трабанта сигурно съм от малък. Първата кола, която исках да си купя, като ученик, нали, първи мечти. От миналата година така ненадейно ми дойде и си закупих този автомобил. Участвах също и миналата година, като обещах да го направя добър. Имам още да работя по него, но надявам се да имам тая възможност. Какво сте направил като тунинг по него? Като тунинг няма някои подобрения, такива, които да се радва окото. И оригинален двигател, просто боя и малко кожа, малко това. Любов най-вече. Феновете на трабантите споделят още, че за поддръжката на немското возило не се изискват много пари. Въпреки че производството им е спряно преди 20 години, части все още се намират. Разходът на бензин е около 5 литра на 100 км.